треньор. С нов треньор са. Камелия Дунавска работеше с тях. И така направи много за тяхното изграждане и миналата година на Европейското първенство завоюваха златен медал. Да, златен медал на обръчи и бухалки, което е един истински голям успех за турската художествена гимнастика. Те отново са заложили на чужд специалист, на рускинята Наталия Сафонова. Това е тяхния избор за треньор. Нормално е в държава, където няма големи традиции, да си изберат специалист, който има опит и идва от място, да, където този спорт е вече много развит. Така е. Прилагане на колаборацията, гимнастичката се образи. Отново неточна траектория. Междувременно оценката на Беларус продължава да не излиза. Със сигурност ще бъде по-ниска от Италия, но ще видим, явно има разлики при съдиите. Блок системата се включва при разлика от 50. Финал за отборът на Турция. Като споменахме Европейското първенство през миналата година в Киев, то беше едно доста различно.